Семейна? Необързано. От колко време занимавате с рисуване? От 15-20 години. Помните ли си първата рисунка? Тя е най-ранна детска възраст. От детската градина? От детската градина, може би тогава. А защо рисувате? Защото ми доставя огромно удоволствие и удовлетвореност от това, което правя. Тази изложба, защо я направихте? Защото тя е с благотворителна цел изложбата. Искам да помогна деца от Стралджа в риск и това ме носи огромно удовлетворение, че мога да помагам на хората с изкуството си. Работите ли нещо? Да, работя. Като каква? Прислужник в СОП и Окрицово Бяло. Не съм учител. Разбрах, вие го казахте. Да. Кой ви поощрява в рисуването? Рисуването дава ми стимул моето семейство. И имам верни приятели, които ме подкрепят. Зад гърба ми стоят хора, които ми помагат. Имате ли любима тема, която рисувате? Любима тема е икони. Икони. Сега ще ги видим вашите икони. Нали няма да го пуснеш? Тихо, ма. Искам да ви питам нещо. Тихо, искам да ви питам нещо. Може ли? Защо тази